Кубота кабина 29 конски сили, 25 конски сили и всеки 31 коня. 25 коня е на най-ниска цена 16 800. От него примерно бързи, бавни, 1500 часа, реверс, климатик, не виждам климатик, мисля, че няма. Тук е другия, пак бързи, бавни, реверс, 1200 часа. Мога да го видя. И този е без климатик, за жалост. И всеки пак реверс. Тук сме на 1900 часа. Бързи, бавни. Този между другото 31 коня или аз го водят най-бързоходния. Той дига към 25, мисля, че км в час, а други останали земеделски техники дигат до 15. Този е малко по-бързоходен, този има и климатик. Ей тук АЦ. И климатик.